Нещо, което много ме вълнува, това е чистотата на въздуха. В нашия град е доста наболял проблем, имайки предвид повишената заболеваемост при деца, възрастни от белодробни заболявания. Като най-големия проблем отчитам автомобилния трафик. Това е нещо, което се наблюдава от всички и въпреки това мисля, че малко се мисли от страна и на хората, от страна и на общината, по какъв начин да се редуцира и да се освободи поне централните улици от движението на автомобили. Кабинетът, в който работя, се намира на ниво улица и съм пряко засегната при отворен прозорец, когато желая да проветря сутрин в 8 часа, кабинета се изпълва с аромат на бензин. Голям проблем е също отоплението на твърдо гориво, особено през зимните месеци, което допълнително така натоварва замърсяването на въздуха. Друг съществен замърсител в нашия град, за който много говорят хората, това е предприятието за дървообработване Кронос. Разбира се, това зависи от държавните политики и от много други неща, но мисля, че трябва да се работи в тази насока. Трябва да бъдем по-активни и самите хора, и обществеността, а съответно и ръководните органи. Като лекар мога да кажа, че чистия въздух е много важен за целия организъм. Замърсителите не са единствено проблем за белодробната система. През последните години имаме значително увеличаване на преждевременните раждания, репродуктивните проблеми при жените. Всичко това е свързано по един или друг начин и с въздуха, който дишаме. Разбира се, на базата на много сериозни проучвания в медицинските журнали са установени механизмите, по които това се случва, а тук ние само отчитаме резултатите, които наблюдаваме. Зрението, чести конюнктивити, катаракти, глаукоми, всички тези заболявания имат малко или много резултат и те от мръсния въздух. Чести инфаркти, сърдечна недостатъчност, белодробните заболявания при възрастни пациенти, хроничната обструктивна белодробна болест, всичко това са и фактори, които водят до повишена смъртност. Непрекъснато пристигат тревожни майки, които казват: детето кашля месеци наред. Започваме да търсим причини, пускаме различни изследвания. Понякога дори не установяваме някаква конкретна диагноза, а те продължават да кашлят, без да дадем някакво логично обяснение. Понякога дори се наблюдава, когато отидат на разходка за 2-3 дни в близки населени места, каквито са Трявна, Чифлика, кашлицата намалява. Бебетата могат да се родят преждевременно. Едно дете, родено с ниско тегло, има своите вече ранни и късни последствия. От една страна бронхобелодробната дисплазия, което в последствие дава усложнение, хронично заболяване астма. От друга страна очните усложнения, а и така или иначе се ражда едно дете с незрял белодроб, незряла имунна система и по-често боледуващо от различни инфекции. Трябва да споменем и алергиите. Значително повишена честота на алергичните заболявания през последните години, като това също се свързва с проблемния замърсен въздух. Днес като лекар мога да кажа какво преди 30 години съм наблюдавала и сега по отношение на заболеваемостта при децата. Децата боледуваха много по-рядко и много по-бързо оздравяваха. Сега заболяванията са много по-чести и много по-бавно отзвучават с много повече необходимост от лечение. Възрастните хора са едни от най-уязвимите от една страна, че те си имат хроничните заболявания, сърдечни, ендокринни, белодробни и всичко това допълнително усложнява протичането на тези хронични заболявания. Много по-чести са аритмиите, хипертоничните кризи, обостренията от страна на белодробната система, чести бронхити, чести пневмонии, трудно протичащи, налагащи хоспитализации и съответно натоварване на финансовата страна.
моето семейство, майката на съпруга ми е с бронхиална астма. Тежка бронхиална астма на ежедневна контролираща инхалаторна терапия с 2 инсулта, тежка хипертония и това мисля, че е достатъчно, за да имам така и до известна степен отношение към белодробните заболявания от личен аспект. В личен план, освен да избягам от града за кратко, друго не мога да предприема. Естествено, така съветвам и пациентите си да правят същото. Трябва да бъдат малко по-будни, малко по-активни, да настояват по един или друг начин пред съветниците, пред общината за промени в организацията на движението, в предприятията, които така се допускат да функционират на територията на града и околността. Имам син, имам внучка, които бих искала да растат в по-хубава среда, не да търсят алтернативни решения да заминават в други държави, да живеят в градове, които са чисти и да дишат по-чист въздух. Градът ни е наистина прекрасен. Имаме реката, имаме парковете, красивите стари сгради в центъра. Единственият проблем, единственото нещо, заради което би го напуснал или бих казала на детето си да се махне от тук, е мръсния въздух. Бях ученичка 90-та година. Баща ми се премести в Търново и взе цялото семейство, всъщност се изместихме в Търново за да избягаме от хлора, който идваше от Румъния. Като завърших, реших, че искам да се върна в Русе, защото си обичам града. И се надявах, че след като Румъния е престанала да обгазява, след като завода е затворен, няма да имам тия проблеми, които сме имали като деца и ще мога да живея тук. За съжаление, сега имам чувство, че трябва аз да хвана дъщеря си и да избягам. Замърсителите са в двете промишлени зони, които имаме. От източна промишлена зона идват обгазяванията от Линамар, бившото Моничопе, от леярната, която е до него, Ситгрин. Има индустриална зона между Русе и Мартен, където имам чувството, че самото РИОСВ не знае какво и кой какво произвежда там. От друга страна пък е западната промишлена зона. Там Оргахим. Също така подозираме, че има и малки фирмички, които нерегламентирано изпускат отровите си, но тях вече никой не ги следи, защото нямат станции. В Русе, според общината, има 5 станции, само че реално имаме достъп до данните на една, която се намира в парк в центъра на града. Тя е основната, на чието данни разчитат инспекторите от РИОСВ. И всъщност в Русе няма нито една станция, дори мобилната станция на Изпълнителната агенция по околна среда не включва в графика си нито едно предприятие в западна промишлена зона. Половината оплаквания от хората са от обгазявания от западната зона. Апартамента ми е в центъра на града и не навсякъде в града се усеща това обгазяване. И то не е едно, то е от изток миризмата на бакелит, от запад имаме миризмата на мастило. Предприятията нощем използват това, че няма проверяващи, че никой не ги следи и си нерегламентирано изпускат, отварят си халетата, не знам, въпреки че по закон нямат право.
вечер към 10 часа, някой път започва сутрин до 3 часа. Лятото не можем да спим на отворени прозорци. През зимата не можем да си проветряваме стаите. Ако оставя отворен прозорец, нощем съм се будила 3 часа, през нощта съм се будила от химическата миризма. В началото се виждаше, че хората така са ентусиазирани, че мятат, че това е решението, да подаваме сигнали. Но виждаме, че подаваме до 112, до зеления телефон на РИОСВ, пишем на платформата, има онлайн сигнали. Тези сигнали винаги се отчитат после като неоснователни, тъй като станцията не е показала завишение или пък инспекторите са отшли на проверка часове след като е подаден сигнала, тъй като обгазяванията се случват нощем. Някои хора просто не вярват, че дори да подадат сигнал, институцията ще направи нещо. Решихме да правим акции, защото протестите, които събираха 5-6 човека на центъра, бяха скучни за медиите и решихме да ги привлечем, като протестираме по по-артистичен начин. Имаме акция, на която давахме топки на РИОСВ, тъй като те нямат топки да се справят с проблема. Изпращахме торбички пълни с въздух от различните градове и пратихме нашите послания, написани на тези торбички с чист русенски въздух до Министерството на околната среда и водите. Институциите се опитват да ни противопоставят. Ние, които смятаме, че въздуха е вреден за нас и децата ни и че производителите трябва да, собствениците на заводите трябва да си осъвременят или да използват пречиствателните си съоръжения, и тези, които работят в тези заводи, те смятат, че ние искаме да ги закрием. Но всъщност не е проблема, ние не сме срещу хората, които работят в заводите. Ние искаме техните собственици, заводите, да спазват законите в България, да си ползват пречиствателните инсталации, които имат, или пък да изградят такива, защото често пъти в едно производство общината дава разрешителни за разширяването му, а пречиствателната инсталация си останала за стария обем производство. Децата пред общината пишеха свои послания с молбата да могат да дишат чрез въздух, да направят нещо институциите, Кмета тогава дойде и ме потупа по рамото, каза: да, ние също правим нещо, но... Обожавам Русе, но към днешна дата аз съм си дала съм шанс на града още няколко години, докато завърши детето ми, и смятам, ако този проблем с въздуха не се реши, просто да се откажа и да намеря вариант за себе си извън този град. Имаме си русенци за такива кодови названия за специфичните миризми, които се усещат при обгазяванията, които са най-редовни. В лятото тук просто е ад. Аз понякога просто се разплаквам от безсилие, защото живееш в една параноя, в един страх. Дали тази нощ пак ще пуснат нещо. Аз имам хронична анемия и съм, може би, по-добър детектор от станциите, които измерват замърсяванията. Сестра ми, която е малко по-малка, тя е много сериозно хронично болна, контингент на нашия туб диспансер. Тя за това и пожела да стане лекар. Просто за да се самоизлекува по някакъв начин. Търпяхме с някаква надежда, че всичко може да се промени. Но и до ден днешен някак се зацикля в този
огромен проблем. Работя като екскурзовод, показвам красотите на нашия град на хора от цял свят и понякога дори не им спестявам проблема, който имаме. Те са единодушни, че това е абсолютно невъзможно да се случи в техните места, където живеят, че хората биха ги разпънали на кръст, нали, виновните и така нататък. И те са просто са изумени как е възможно това нещо да се случва в 21 век в такъв голям град. Но в крайна сметка, нали, първо от нас започва всичко и после се надяваме и обществото по някакъв начин да го задействаме като някакъв общ организъм. Всеки явно е на принципа след мен и потоп. Не губим надежда, че с обединени усилия, протести, сезиране на там съответните отговорни органи, департаменти, отдели, нещо може да се получи. Преподавам на дечицата от Девня, които са много близки. Ние сме преселници от Варна, дошли сме много години назад, моето семейство да преживява по някакъв начин, да изкарва прехраната си в заводите, които работиха. Девня беше град, който, как да кажа, от кол и въжи събрани хора. Беше много оживен. Значи тук беше център, който даваше живот, даваше прехрана, но и най-опасният център, който може да погуби всички тези хора. Не напразно Девня е наречена долината на смъртта. Бяха станали страшни инциденти, говорим конкретно за заводите, които погубиха много хора и взеха много жертви. Моите родители претърпяха тежки заболявания. Майка ми пострада от бронхиална астма, която получи от стар содов завод. Дробовите буквално бяха цементирани, тя не можеше да диша. Пробвахме по лекари, апарати за въздух. Баща ми беше принуден да работи в чужбина и най-накрая успя да я вземе при себе си и това я спаси до някъде. Тя се беше възстановила, нещата потръгнаха в положителна посока. Промяната е доста голяма. Доста от заводите вече липсват, закрити са, но тези, които остават да работят, са останали и остават да работят, продължават поразиите до ден днешен. Няма спиране. Няма кой да ги спре. Хората каквото и да правят, каквито и опити да правят, парите са си пари, заводите се работят, хората си страдат. Това е положението. Всеки ден пътувам, всеки ден се занимавам с дечицата, с хората около мен, дишам мръсния въздух, усещам го, аз съм алергична и това също ми вреди. Нося се постоянно едно шалче на врата, което да ми помага в такива екстремни ситуации, да си го слагам на носа. Няма как да спреш миризливия газ, мръсния въздух, да въобще този газ да бъде спрян и въздуха да не бъде замърсен в никакъв случай. Дали ще е през деня, дали ще е вечерта,
заводите не спират. Как сме свикнали, защото няма къде да отидем да живеем, няма къде да се преместим семейства, каквото и да вземеш със себе си, няма как да стане просто. Няма кой да ни спаси. Ние сами трябва да си помагаме и хората около нас, тези, които са, на които сме гласували доверие, значи те са първите, които трябва да се отзовават на за нашите ползи, за това, което ние желаем, което искаме, да е най-доброто за нас и за децата ни най-вече. Ние не сме се отървали от пандемията в град Девня, защото аз предпочитам да ходя с маска все още. Как се чувстват децата? Особено с децата, които работя, аз просто изпитвам някакъв страх, защото ако се отворя прозорците в залата горе, аз нося отговорност и ще бъда виновна отговорна за това, което ще им се случи. Трябва крачка по крачка да правим усилие самата общност, самите хора от Девня, да откриваме тези нередности, да правим контактите с общината, хората, които отговарят пряко, малко или много, за връзките с тези, които притежават заводите вече, и да поемат общата грижа за нас, да възпрепятстват всички тези опасности, които ни следват всеки ден, всеки Божи ден. Съм тук до 6 клас. След това се наложи да се преместим с семейството ми във Варна, защото бях едно много болничаво дете. Много често боледувах. Пиех всеки месец антибиотици, кашлях, бях много слаба. Когато се преместихме във Варна, понапълнях, започнах, както татко казваше, да прилича на човек. Дълги години живях в чужбина и винаги съм плакала за моя роден град, защото остава един копнеж и една болка по родното място. Решихме да остареем в тази къща със съпруга ми. Направихме си много хубава градинка с страхотни рози, най-различни рози, колекции от редки ириси, поръчвала съм ириси от Франция, от Италия, от Германия. И те растат сега в тази отровена Девня. Казвам отровена с голяма болка, защото хората може би не знаят, че Девня е един град с древно минало. Но сега тя е превърната, както ние хората наричаме, в една долина на боклук. Не знаем кои са тези кораби, какви са тези кораби, които спират на пристанище Варна-Запад. Там се стоварват огромните бали с боклук от Италия, от Англия и се горят в инсинераторите и в пещите в Девня. Десетки фирми имат апетит да горят тук в Девня отпадъци, боклук, който може да е опасен и неопасен. Дори едната фирма има разрешение за горене на пестициди, тя е единствената в България. В тези градове страха у хората е голям. Страха, че ще загубят работното си място, че ще бъдат преследвани от местната власт, че ще им се размахва пръст, че на децата им в училище ще се гледа с по-особено око и така нататък. Няма хора, няма личности, няма политици, които да се изправят и да бранят тази златна територия, която е отровена и поругана. Няма ги тези хора. Затова преди 3 години се наложи 7 жени да се изправим и да основем, да учредим нашето сдружение Дишай Девня.
защото чистия въздух е наше право и хората това трябва да знаят, че е наше право и ние сме длъжни да го браним. Направихме една страхотна фотоизложба за хората и комините на Девня, която е пътуваща фотоизложба. Решихме да е фотоизложба без думи, защото картината показва това, което се случва и което е, и няма нужда да обясняваш или да пишеш. Политиците използват тази тема замърсена Девня и отровена Девня предизборни времена. Те се нуждаят от зловещите снимки на депата за отпадъци, на огромните комини, бълващи оранжево-жълт пушек, но след това забравят хората. По нашата улица има почти всички хора са с сърдечно-съдови проблеми. Моя баща почина внезапно от масивен инфаркт. Майка ми е с инсулт, с инфаркт и с белодробни заболявания, които се следят всяка година от лекар. Това от години продължава. Аз, откакто се върнах, развих една алергия, която се повтаря есен и пролет. Сутрин, когато стана, не мога да се изпия кафето вън, защото когато излезеш, усещаш аромата в кавички на... Даже не мога да определя на какво. Днеска, когато тръгвах на работа в 6 часа сутринта станах, беше паднала мъгла, много тежка. В Девня мъглата е тежка и много плътна, защото тя пада много ниско. Не се виждаше на 2 метра и миришеше ужасно. В една година Девня определена или избрана за един от най-чистите градове на България. И то защо? Защото Девня има 2 индустриални зони, а измервателната ни станция се намира тук в двора на поликлиниката, на 10 км от големите химически гиганти. Обхвата на тази измервателна станция е около 2 км. Имаме идеи да събираме пари благотворително, това сигурно ще е. Ние девненци сами със собствени средства, 2 лева на месец, за да съберем сумата за втора такава измервателна станция на атмосферния въздух. Тя е много скъпа. Ние едва ли ще съберем тези средства, не едва ли, а със сигурност няма да ги съберем, но поне ще покажем на България, че се опитваме нещо да направим в тази ненормална обстановка, ненормална среда и ненормална държава. Искам да споделя, че всяка година въздухът при нас става все по-мръсен и по-мръсен. Основните ни източници на замърсяване това са печките за битово отопление и автомобилния транспорт. На повечето светофари в часовете пик има колони от автомобили, които стоят с запалени двигатели. Изключително е трудно да се премине през кръстовище и да се диша спокойно. Сега е есен, но въпреки това няма вятър, времето е спокойно, изключително подходящо да се придвижваш с велосипед. Много е подходящо учениците, студентите също да се придвижват така, тъй като този транспорт е много по-евтин, говоря за велосипеда специално. За хора, които сега се оплакват, че бензина е скъп, за съжаление не са слезнали от автомобилите. Това група ентусиасти в град Пловдив решихме да поемем инициатива и да направим един цялостен
идеен проект за велосипедна инфраструктура в град Пловдив. Тази велосипедна инфраструктура включва както велоалеи, така и велогаражи, светофари, обучение на децата. Велоалеите сме предвидили да стигат до промишлените зони, които обслужват най-много хора, работещи в града, и близките села. Аз изключително съм чувствителна вече към фините прахови частици и сутрин винаги усещам дразнене в носоглътката си. Същото е с моя син, който иска между другото да ходи на училище с велосипед, но ми спомена, че понеже по улиците е прекалено мръсно, той на практика се задушава докато кара велосипеда до училището си и предпочита да хваща автобус. Призоваваме гражданите да слезнат от автомобилите на първо място, защото всеки човек, който отива сам на работа с автомобила си, просто трябва да осъзнава, че той на практика също участва в това замърсяване. За нас този проект не е само проект за Пловдив, той касае цялостната култура и възможност българите да видят, че има и друг начин за транспорт. Сега се опитваме да спрем един проект, който е за пробив под водната палата, където се предвижва изграждането на нещо като градска магистрала. В този проект отново липсват велоалеи и отново липсват даже зони за пешеходци. Освен това, под този пробив, който предвиждат, тъй като той ще е висок само 3,50, няма да може да минава и автобус от градския транспорт. Най-важното е хората да повярват, че е възможно да се реорганизира движението, тъй като основната съпротива, която виждаме, е, че това няма как да стане. Хората не могат да си представят, че е възможно да стане. Аз бих ги посъветвала да отидат в някой европейски град, без значение кой, и да видят, че това е нещо, което хората са го измислили преди повече от 20 години, работи, ползва се, доволни са, въздухът е много по-чист. Така че ние не сме нещо много по-различно, можем и тук да го направим. Щастието да живеем доста близко до един от най-натоварените булеварди и там е почти невъзможно да се проветрява. Проветряваме между 4 и 5 сутринта, например. Просто отварянето на прозорците продължава за не повече от 1-2 минути. Лятото е особено неприятно, когато имаме нужда от повече свеж въздух. Обмисляме да се евакуираме от града, защото нещата са извън контрол. Няма изгледи в Пловдив скоро да се променят нещата, колкото и да ни се иска и колкото и да се опитваме така да мобилизираме хората около нас, общината също така. Имам желание дори да ходим с колела на училище с децата ми, но е невъзможно. Няма никакви условия. По-скоро е опасно и в общи линии нещо, което би трябвало да е нормална тенденция, тук се превръща в нещо невъзможно. Освен директни заболявания върху дихателните пътища, като ринити, астми, хронични бронхити, алергични бронхити, които са постоянни. Ние в момента, в който дойдохме да живеем в Пловдив, живеем тук от 3 години. Същата зима и двете ми деца бяха доста болни. Единият беше с алергичен, а другия беше с хроничен бронхит. Знам за случаи с деца с астма, които отивайки да живеят на село, се изчистват и в момента това, което ние сме предприели, е при всяка възможност да прекараме време в планината. Установих, че като цяло хората са приели нещата такива каквито са и изобщо те не виждат проблем в качеството на въздуха, който дишат те и децата им. Виждам
колички с бебета на кръстовища и аз самата не мога да го дишам този въздух. Винаги карам моите деца да се слагат, ако са с пол или ако имаме маски в нас. Аз много често карам с маска колелото, нали, да се предпазват. И просто виждам, че на много родители това изобщо не им прави впечатление. Гражданите първо трябва да осъзнаят, че това е нещо, което изключително много им влияе на тях и на децата им. И след това да участват във всякакви възможни граждански инициативи, които да упражнят натиск върху властимащите, върху общината, да се вземат мерки. Както сега се говори, че старите автомобили ще бъдат изведени от центъра, ще има зона с ниски емисии. Това трябва да се направи за целия град, трябва да има буферни паркинзи, да се подобри градския транспорт. В общи линии по-малко автомобили, повече велосипеди, повече пешеходни алеи, възможности за придвижване с автобусен транспорт, градска железница в идеалния случай. Много неща могат да се направят. Сега, за да се направи този строеж там, се разрушават именно такива зелени зони и детски площадки, които са построени с европейски средства. В никакъв случай не бива да подценяваме рисковете, които крие въздуха, който дишаме, околната среда около нас. Това е нещо, за което всички трябва да сме много будни и да обръщаме внимание. Много е важно, особено за подрастващите. Аз лично се страхувам какъв ще е здравословният статус на децата, които израстват в такава градска среда.